Днес ще приготвя селски обяд. Мишмаш по моя рецепта. Продуктите са елементарни. Домати, яйца, чушки, сирене и лук. Един бърз, лесен и вкусен обяд. Като за начало лукът и чушката се режат на ситно. И пак казвам, мишмаш по моят начин. След като чушките и лукът се позапържат, слагате домат. По възможност, ако имате домати от вашата градина. И разбира се, задължително пърленките на кибритя. След като вече всичко е готово, се слагат яйцата. В този клип искам поне за малко да ви върна в детските години. Да си спомните за ароматните манджи на баба. Финалният резултат. Селска лятна манджа или мишмаш. Пърлинките, айранчето и селска лятна манджа. Бъдете живи и здрави и чао!